Здравейте, колеги! Представям ви апартамент 120 квадрата без терасата в гръцка махала Варна. Представлява сходно антре, вестибюл, виждате го. Много голяма спалня. Втора голяма спалня. Девна с кухненска част. Тук имаме климатик също. Печката е навън, много стъклена тераса. Имаме още една тераса. Долу даваме паркомясто. Намираме се зад малката Богородица на улица Тича. И от тук, или обратно от тук, през вестибюла, стигаме до баня и туалет в едно помещение. Не е толкова малко, колкото е ниско. В добрия случай е 1,90 м. Благодаря ви.